Добър вечер, драги уважаеми зрители, включително нашите микрофони от стадион Магарешки Трън, там където се играе футболната среща между отборите на България и Сърбия. Българските поради дъждовно време с бели жапенки, а сърбите с 3/4 чорапи и гумени галоши. Ето и съставите. Футболистите на България с 11 моми, а футболистите на Сърбия с 12 моми и момци. Драги зрители, съставите едно на вратата, до педал, гол едал, следвани с номер 2 Рас Педерас от Гърция, с 3 Путичка от Чехословакия, 4 Едиш Бегеш от Румъния, 5 Газини Рунтовели и Рунтовели Газини, двамата брати от Италия, 6 Мара Баракора с 7 Курдо Коленко от Югославия, 8 Курчо Пурчо от Виетнам, 9 Кака Мика Масажистка, 10 Ташаклара Башаклара от Турция, включен двугодишен договор националния отбор на България. Драги уважаеми зрители, атака на футболистите на България, включително контратаката на футболистите на България надясно в наказателно поле. Опасно положение в диагоналния стоп на вратата, внимание, опасно положение за топката. Драган Джайч прехвърля вратата на предводителният тим на Митиш. Митиш навлиза в наказателно поле. Огледа за топка за футболист на България, за топката. Тана Хака, Тана Шива Малка, Надежда си. Прехвърля в предварителната черта на защитната формация. С него какво играе? Внимание, Газини Рунтовели. Газини Рунтовели далечно изтисва топката, на който трябва да поведе. Внимание, опасно поведен за топката. Кака Мика Масажистка прехвърля далече от централната дъга на предварителното централно очертание на терена. Внимание, драги уважаеми, за топката игра Тана Хака, Тана Шиба Младата, Надежда Назир. Силно очертателно от гледна точка, топката прехвърлена попада в драги уважаеми зрители, далеч от целта, пред наказателно поле на сръбския вратар. Внимание, опасен удар, силно централна топка и, драги уважаеми, топка в ръцете на вратаря на сръбския вратар. Драги уважаеми, контратака на футболистите на България. Сърбия за топката Митиш. Далеч от целта, с него играе Драган Джайч. Опасен удар на Драган Джайч! С него играе, драги уважаеми зрители, Газини Рунтовели Газини. Това са двамата брати от Италия. С него невероятно случай, драги уважаеми зрители, контратака на футболистите на България. Драги уважаеми зрители, за топката Яко Шиба от Япония. С топка капитана на България, Ташаклара Башаклара от Турция. Това е 2-0. Каква невероятна футболна драма, като че ли във Франция. Контратака на футболистите на Сърбия, драги зрители. Югославия, контраигра. С него играе в канал 4, студио номер 1. Контратака Митиш. Митиш прехвърля вратата и вратаря гледа на трески и мрежа на конци за топка, невероятно